Добър вечер, уважаеми зрители на телевизия Алфа. При мен в студиото е Зорница Илиева, журналист. Добър вечер. Здравейте. Журналист, който добре познавате от нашия ефир. Темата на нашия разговор е ударите в Сирия и кога ще чуем поредното американско сори. Въпросът е дали ще го чуем сега или ще го чуем накрая, когато вече сме свидетели на поредната разрушена държава и поредните вълни от мигранти, тероризъм и така нататък. Госпожо Илиева, аз предлагам, подготвил съм си една историческа справка и съпоставяне с предишните случаи на американска намеса. Става въпрос за Ирак, за Либия и колко много наистина си приличат ситуациите. Ако искате, и Афганистан да... даже. Да, и Афганистан, където всичко започва срещу Съветския съюз. Между другото, навсякъде, той Садам Хюсин първо е антисъветски лидер, след това се оказа, че Осама Бин Ладен започва като антисъветски войн, накрая стига до терорист номер едно в света. Нещата наистина доста се препокриват. Едни и същи хора разменят различни роли. Но да започнем с Ирак. Една статия от вестник сега, 27 април 2005 година. ЦРУ призна, че Ирак е нападнат след лъжа. Според окончателния доклад, Садам не е имал опасни оръжия. Така, не е имал оръжие за масово поразяване, заради които бе нападнат от Съединените щати през 2003 година. Предадоха световните агенции. Те не са намерени и доказателства, че такива оръжия са били прехвърлени в Сирия преди американското нашествие. Ето тук Сирия също беше намесена тогава. Но Колин Пауъл размахваше онова прахче, което беше, нали, така в ООН. Така и тогава казаха сори. Да. Сори, нали, ние изтребихме сумати народ, разбихме една държава, чието сега генерали са част от Исламска държава, но казваме сори. Правя това сравнение, защото пък Лавров, външния министър на Русия, преди, мисля, че два дни излезе с интересни данни, да видим, колеги, но във връзка с Сирия. Лавров, имаме неопровержими доказателства, че химическата атака в Сирия е постановка. И тук цитирам сега говорителя на Руското военно министерство Конашенков. Жители на Дума разказаха в детайли как са се провели снимките на постановката, в кои епизоди са участвали самите те и какво са правили. Уточнявам, в скоба отварям. Ние също получихме такива снимки, но няма как да ги пуснем, защото СЕМ ще ни санкционира, че, въпреки че се вижда, че е постановка, не бива да има кървища или независимо така. Нелицеприятни сцени. Нелицеприятни сцени, да, знаете. Така, руски военни потвърждават, че тези хора ги има и на записите. По думите на Конашенков, сред тях са двама медици, работещи в спешното отделение на местна болница. Според лекарите, всички пристигнали в болницата, пострадали, нямали никакви признаци на отравяне с химическо оръжие. По време на оказването на първа помощ, в болницата нахлуха неизвестни хора, някои от тях носеха видеокамери. Тези хора започнаха да крещят, да всяват паника и да заливат всички с вода, викайки, че всички са пострадали от химическа атака. Пациентите и техните близки в паниката си започнаха да се обливат един друг с вода и тези кадри всъщност сме ги гледали. И виждаме как в един момент наистина може при съсипана Сирия да ни кажат сори, какво да се прави, случи се такива неща. И още едно американско признание назад в годините по отношение на Либия, признание от 2016 година, Барак Обама, най-голямата ми грешка е намесата в Либия. Това го потвърждава и счита, че за своя най-голяма грешка, това в областта на външната политика, е военната намеса в конфликта в Либия. В своя изказване в град Елхард, щата Индиана, президентът призна, че сега в тази арабска страна цари хаос. Сори. Хилари Клинтон отиде там и каза: дойдох, видях и той умря. Да. И да напомним специално за Либия, тук връзваме и другата страна от тези, които нападнаха Сирия, Франция. Кадафи, да видим другия файл, колеги. През 2007 година Муамар Кадафи не беше такъв диктатор, ами ходеше във Франция. И си опъваше палатката пред Елисейския дворец. Да, най-демонстративно. И си тръгваше с договори за 10 милиарда долара. Освен това, като говорим за права и за диктатори, във Франция, да видим следващия файл, колеги, 2007 година, пак при неговата визита, жените във Франция бяха предупредени да не разстройват Кадафи. Имаше там феминистки организации, които защитаваха правата на жените в Либия, но ги изтласкаха френските власти, цензурираха ги, за да не разстройват Кадафи. А сега пък през 2018 година се оказа, че Саркози, който е един от инициаторите на войната в Либия,
и който посрещна пък малко преди това Кадафи и му опъна палатките, го арестуваха сега наскоро заради получаване на пари от Кадафи за предизборна кампания. Но информацията дойде от сина на Кадафи, който е в нелегалност. И пак правя едно сравнение и започваме с вас. Интересното е, че, уважаеми зрители, първото официално посещение в чужбина на Асад задгранично е в Париж при Жак Ширак, тогава президент. Познат е Жак Ширак за родните зрители. И държавник. Трябва да се признае. Приватизацията на Париба, тук Кунева, нали, ние си го знаем, но тогава първата визита на Асад е при Ширак. И едно от обвиненията към Асад от международната общност и специално към Франция е, че множество френски политици поддържат отношенията с сирийския режим, като има подозрение, че те получават финансови облаги в замяна на подкрепа сред международната общност. Спирам с тия припомняния, защото мисля, че картината горе-долу, нали, стане. Свидетели сме на нещо, което сме виждали и преди? Преди да преминем вече към конкретния случай. Аз бих добавила към всичко това, което казахте, едно изявление на шефа на генералния щаб на руската армия, който още март месец каза какъв е сценария, който е подготвен. С измислена химическа атака ще бъде направена точно в предградията на Дамаск, а ще участват еди кои си страни. И всичко това, сякаш по ноти, беше повторено сега с тази атака, която съвсем не е неочаквана. Предупредиха за нея. Маса телефонни разговори преди да се осъществи атаката се проведоха. Нетаняху на Путин. Защото Израел е също играч в този регион. Макрон звъни на Путин, на Тръмп, съгласуват действия, предупреждават. Тереза Мей излиза на улицата и с микрофон обявява, ние няма да сваляме, нали, Асад, не сме за това там. Но просто ще го предупредим повече да не прави така, т.е. да няма химическа атака, която е доста вероятна. Виждате ли, до момента няма допуснати екипи, експерти, които да потвърдат, че там има химическа атака. Предградие на Дамаск, където се воюва срещу ислямистите, те водят преговори с руските военни там как да се изтеглят. Това са ислямисти. Тези договорки ту стигат до някакъв благополучен край, ту се отлагат. Зависи кой как дърпа конците. Ясно е кой дърпа конците. Там има представители на сирийските официални власти. Сирия все пак е суверенна държава. Нищо, че им казваме режима на Асад. Това го пишат родните медии. Разбира се. И там да се пусне, нали, такъв газ, който да трови хората, е толкова нелепо, че се едно сам да си теглиш куршума. Това ще са за думите ви режима, защото и по това се прилича цялата ситуация. И Хюсин, и специално пък Кадафи, имаше моменти, в които не бяха режима. Асад също дълго време се радваше. После станаха диктатори, да, режими, кръволози. Асад е от, да, средите, от европейските среди. Той е учил в Европа, той се познава Лондон, с всички. Да, някъде. Съпругата му също. Да. Високо образовани, получили западно образование, светски хора и самата Сирия е една светска държава, която в момента е в руини. Та виждаме ли същия план, който се приложи върху Ирак, върху Либия, да се прилага и върху Сирия, разбира се, с нюансите, ако може да ги опишете. Нюанси има разлика, но така или иначе Близкия изток е разтърсен. И изобщо там, където има нефт и газ, разтърсването става много бързо. Интереси. Има една версия, разбира се, тя не е основната, но нефта, газа, който идва от Катар, от Саудитска Арабия, през Сирия трябва да отиде до Европа. И тук се нарушават интереси, които са включително и руски. Асад се е противопоставил на този начин, на решаване на проблема за внос на газ и нефт по друг начин в Европа, не само чрез Газпром или от Каспийския регион. И той не слуша. След като не слуша, ще бъде наказан. Това е едната версия, защото винаги се търсят или парите, или нефта във времената, в които живеем. Другата версия е, че цялото разтърсване, така наречената арабска пролет, е един такъв сценарий, който се води на принципа разделяй и владей. Там започнаха проблемите за тези лидери. Разбира се. Но лошото е, че Европа е много близко до този район и главният потърпевш е точно Европа. И затова има и друга версия, че всъщност се удря и Европа. Винаги в такива операции, дори тази операция военна, има много цели, не само една. Защото са много играчите. Вижда се, че в крайна сметка това, което направиха, дали са 100
или 70 изстрелените ракети? Дали са ги изстрели само американците, пък и участвали са и френски, английски самолети? Сега се спори. Колко точно ракети е свалил? Но това не е най-важното. Да, но се спори. Голяма работа. Но това е въпрос на престиж. Защото едно е да кажеш, както заявяват от Пентагона, не са свалили нито една ракета. Друго е да кажеш, абе свалили са май 10, ама не е много сигурно. От Дамас казват 70 и на всичкото отгоре Асад с една ирония заявява и то са стара руска техника, на която в американските филми се подиграват. Защото той няма това въоръжение, което имат, разбира се, руските военни, които се намират на територията на Сирия. Русия не разгърна нейната система C-300 и C-400. Наистина, Русия запази мълчание и казват, че единственото, което е направила в случая, че е прибрала част от въоръжението и бойците на сирийската армия. Говоря за армията на Дамаск, тази, която стана вярна на Асад. Т.е. за официалната армия. Разбира се. Всъщност тя е единствената армия, сирийска армия. Всичко останало са групировки, които им слагат такъв етикет, свободна сирийска армия. Те са ислямистки организации, които са опозиция и то такава радикализирана опозиция на Асад. И за тях стоят и Саудитска Арабия. Различни, Катар, различни. Всеки... Но вижте, след тази атака, която наистина е направена на обекти, някои казват тези, които официално бяха обявени, нали, около Дамаск и около Хомс, са поразили някакви летища, които са на сирийската армия, но празни. Там не е имало нищо. Няма разрушения, няма убити. Макрон се обажда на Путин и казва, ние ще предприемаме атака, обаче няма да засягаме съюзниците на Асад. С малко ще поговорим специално за това, за тези обаждания, въобще доколко оправдава цялата ситуация, но при това очаквахте ли, че се стигне все пак до удар? При положение, че започнахме така сериозно в началото на седмицата с твита на Доналд Тръмп в социалната мрежа. Да, ще напусна Сирия. Да, той имаше и такъв, че ще напуска Сирия. Разбира се, това беше първия. След това каза, че ще праща умни ракети. Накрая седмицата и красиви. Каза, че... И красиви. Накрая, това ми напомня... Да, протестиращите у нас много. Накрая седмица така, че не е казал точно кога ще напада и хората се успокоиха, нали, масово, че може би ще се размине това нещо. Изведнъж, хоп, удари. Вижте, най-логично беше да направят такъв еднократен удар, защото е въпрос на чест. Разбирате ли, след като ти претендираш, че си държава номер... Достоинството на Тръмп. И не на Тръмп, на Америка. Тръмп си има достатъчно проблеми. И той трябваше да предприема такива действия, защото аз вече няколко пъти имах възможността да кажа на президента да му се запали Тръмп Тауър в Нью-Йорк, да му обискират офиса на неговия личен адвокат, да е подложен на такъв натиск със следствие, за да докажат, че има избора му е извършен с помощта на Русия. Това е един невероятен натиск, на който той във вътрешен план е подложен и той трябва по някакъв начин да реагира, да оборва тези твърдения и най-лесното е да изнесе този вътрешен проблем с един такъв удар. Дали го е желал или не е отделен въпрос. Но факта е, че какво постигна този удар, защото шум се вдигна, а резултат какъв? Няма разрушения, няма убити. Било предупреждение за Асад да не прави повече така, т.е. химически атаки, защото това било престъпление срещу човечеството. И сега броиме кои подкрепят тази теза, кои са против категорично, кои са наблюдатели и много и внимателно си мерят думите как да изразят отношение към тази ако атака. Ако може съвсем да ги проблемим, ако може да кажем за главните действия, защо го правят? Защо подкрепят? Вижте, днеска в Саудитска Арабия, Арабската лига. Какво говори тя? Понеже се води под егидата на Саудитска Арабия, там са всички без Асад, разбира се, те казват да се изтегли, нашето условие е да се изтегли Иран от Сирия. Да изчакаме резултатите от тази атака, за да видим кой всъщност я е направил. Разбирате ли за какво говорим? Това е Арабската лига. Египет категорично е против. Протести в Ирак категорично против тази атака. А в Гърция се протестира. Масово хиляди излизат на протести. В Кипър се протестира. Виена казва, ние предлагаме да се направи тук среща, защото винаги сме били посредници, за да се намери изход от сирийската криза. Внимателно подбрани думи, без да дават никаква оценка. Белгия,
външния министър казва: ние внимателно наблюдаваме и прецизираме как стоят нещата. Разбирате, едни думи, които просто да избягат взимане на някаква страна по начин, по който да ги упрекнат, че те подкрепят нещо, което е много по-различно от това, което се афишира. И тук вече целта, която явно се следеше, да се постави Русия в изолация. Защото Русия и Асад, каквото и да си говорим, те са победители в тази сирийска 7-годишна война. Асад просто от 20% от територията си владееше, сега владее 80%. Оставамо там около Идлиб са останали няколко такива ислямистски групировки. Те са най-повече пустинни зони, разбира които се, не са... И трябва да намери начин как да се разбере ситуацията, която е с Турция, с нейните войски, които са на чужда сирийска територия, които превзеха Африн, а все още не са прекратили амбициите да отидат добре, към Мембич. Сам, понеже споменах Турция, си продължаваме, нали? Но да. В крайна сметка, не беше ли логично, аз няколко пъти съм питал гости в студиото по тази тема, не беше ли логично Ердоган и Асад в един момент да се съберат и да са заедно, с оглед на това, че и двамата са заплашени от отнемане на територии в полза на Кюрдистан? Да, имате... Те са защото имали... в крайна сметка преди говорим за интереси. Преди и бяха години... добри преди години, да. Интереси да, им... добри отношения, съвпадаха. Дори по отношение съдбата на Юджелан, там Сирия имаше своята роля и Турция благодарна за което. Та не беше ли логично едно затопляне и сега? Сега са по-различни интересите, защото сирийските кюрди воюваха срещу Асад. И вече подкрепени от американците, защото те бяха техния сухопътен съюзник, който се биеше там срещу ислямска държава, те подкрепиха сирийските кюрди и пешмергите в иракския Кюрдистан пак срещу ислямска държава. Така че тук Турция се почувства застрашена. И тя искаше да си създаде точно и го прави в момента, точно този тампон по границата си, за да не се прехвърли този проблем на нейна територия, защото в турските медии напоследък, последните дни има много материали, в които се казва, че всички мислят, че след Сирия ще се насочат ударите към Иран, защото тя е един от големите играчи, срещу него са и Саудитска Арабия, не говоря за Съединените американски щати, там спор но няма, е сериозно Израел, въоръжен. Разбира се. Но Иран е сериозна хапка. Следващата, казва, хапка ще е Турция. И предстои нейния разпад. Много са сложни отношения, сега това. Това е възможно да се създава такъв страх там в Турция, за да се обедини населението, но той идва от среди, които не са от партията на Ердоган. Тоест, процесите, които текат, даже има въпроси, които се задават, ще има ли гражданска война в Турция? Виждате положението какво, колко е сериозно, ако човек задълбае във всяка една от тези страни, които са играчи на терена на Сирия. Тя, гражданската война там не е ли факт в районите? С битките в югоизточна Турция, да, с кюрдите с ПКК, те са терористична организация според Турция, точно, както и сирийските кюрди с техните военни организации. Си мисля, че по-скоро ще сближат позиции. За което ги призоваваше Путин и Рухани на тристранната среща в Анкара само преди седмица. Там натиска върху Ердоган е бил да установи пряк контакт с Дамаск, на което не се е получил този отговор, който са очаквали от Москва и Техеран, а просто устоял на позицията, защото Ердоган има своята политика, според него балансираща, между Москва и Вашингтон, същото, което сега става с тази операция, която извършиха другата ОС, нали? Вашингтон, Париж и Лондон. Да. Искате ли да погледнем още едно повторение? Имаше извънредно заседание на Съвета за сигурност. Там набързо минава през проекто резолюция имаше на Русия, която искаше да видим колеги по реда. ООН отхвърли проекто резолюция на Русия, осъждаща западните удари по Сирия. Имаше заплаха от Съединените щати, от техния представител там. Следващия файл. Всъщност се отхвърлиха и двете резолюции. Да, Ники Хейли и в ООН, това е техният представител на Съединените щати там. Казвам, зрителите, ще ударим пак Сирия, ако използва отново химически оръжия. И сега следващото много любопитно нещо. 2017 година отново имаше удар в Сирия след подозрение за химическа атака, без да се разследва, без нищо. Просто Съединените щати казаха, има химическа атака и нанесоха ракетен удар с Томахол, който стана малко така пословичен, в смисъл комедиен, нали? Защото
Но тогава, да видим, покажете го това. Антонио Гутериш, не предишното колеги, 2017 година. Призовава, както цитира, винаги, да. За да покажа, да. През 2017 човека каза, трябва да бъде понесена отговорност, става въпрос за химическите атаки, за подобни престъпления, в съответствие с международните норми и резолюции на Съвета за сигурност. Обаче, това е един вид забележка към щатите, без да уточнява дали е към тях. И за, той внимава в думите. За техните удари в Сирия. 2018 същата история. Гутериш отново каза, че трябва да се спазват, да се спазва международното право, но то не се спазва от щатите. Втори последователен удар през април месец, интересът е. Всеки април вече ставаме свидетели на, на удари, ракетни удари, които не спазват международното право. Търси се повод, химическата атака е най-лесният начин. Миналото година бяха само щатите, сега се включиха Великобритания и Франция. И това доказва, че като организъм ООН или Съвета за сигурност на ООН вече не работи по начин, по който е бил предвиден като идея, когато се е създавал след Втората световна война. Не случайно и президента Радев днеска в една лекция в УНСС казва, авторитета спада на тази организация, защото няма санкция на ООН, каквато е ролята на ООН или на Съвета на сигурност на ООН, за такава операция в Сирия. И в Ирак нямаш. Няма в Ирак по същия начин. А интересното е, че пак да пуснем, 2017 миналата година се включва само, се включва щатите. Прави се забележка. Спазвайте международните правила, забележката си минава и заминава. Една година по-късно се включват отново щатите, ударят с ракети и към тях и Франция, и Великобритания. Безпардонно поведение нали? На държава, която наистина като най-силната военна и икономически в света смята, че това ѝ е позволено и трябва да взема участие във всички тези конфликти, които и сама създава. Сама създава. Ето тези ракети, които са изстрелени, 100 ли са, 70 ли са, 200 ли са, няма никакво значение. Военният промишления комплекс печели, защото ще се произвеждат нови. Оказва се, че Франция използва най-съвременните си ракети и самолети с презареждане във въздуха над Средиземно море. Излизат сега такива факти, нали? И на всичкото отгоре Макрон си позволява да каже, след като Анкара, т.е. Ердоган, одобри тази операция, значи той се отделя от Русия. Т.е. ето още една цел на такава операция. Тази ос Москва, Техеран и Анкара е трън в очите на Запада, специално на тази тройка, която участва, евроатлантическа, ако искат, не можем да я наречем, въпреки че там участва само Франция от целия Европейски съюз. Забележете, тук Франция играе самостоятелно, като военна сила. Какво отговаря Чавушоглу? Независимо, че Турция наистина се изказа, външното министерство на Турция само преди няколко дни казва, ние подкрепяме тази прес. Той казва, топлите ни връзки с Русия са такива, че един Макрон не може да ги разруши. Тоест, Турция играе между двете световни геополитически играчи, опита се да бъде посредник, но тя има страна в крайна сметка. Вярно, че нали, член на НАТО и няма да се откаже от членството в НАТО. Това просто, защото това е кос, който се използва винаги в такива и базата Инджерли, както я използват. Така че, но легитимира своето присъствие в Сирия и каза, след като те могат да нападат и да влизат в суверената, защо Турция, която има претенции при Ердоган, че е велика и че тя влезе и тя си влезе без всякакви разрешения на територията на чужда държава, за разлика от Москва, която има поне лице пред света да каже, нас ни покани или помоли правителството в Дамаск да помогнем в един критичен момент за страната. Същото, което казва и Техеран. Има разлика. А тази разлика, между другото, от редовите граждани, от мислещите хора, тя се усеща. Тези настроения се създават и не случайно протичат процеси в Европа при изборите, които хората избират вече не тези лидери, които действат по този начин, а избират тези, които казват, искаме справедливост, искаме да няма тази заплаха за Европа, не искаме мигранти. Ми в момента в Турция, освен че се опасяват от нови миграционни потоци от Сирия, основателни опасения, в момента нахлуват от Афганистан само мъже. И никой не говори за това. Млади, стройни, здрави, с хиляди мъже. Какво ще ги правят тех? Между другото се подсещам, че и тя за Либия имаше резолюция, но не гласеше точно това, нали, смисъл да се бомбардира и да,
не се очакваше по този начин да се развият събитията там. Ами вижте, Франция не участва в Ирак. И с това нещо, аз съм разговаряла с редови французи, те се гордееха, че Франция имала такава позиция независима, която не съвпадаше с позицията на Вашингтон тогава. Но в Либия имаха бизнес интереси в Франция. Ма това са територии и Сирия. И Сирия също е френска колония. Разбира се. Но това беше самоубийствен изстрел за Франция, защото на Кадафи му се плащаха пари, за да спира там мигрантите. Когато изчезна Кадафи и се разбира Либия, защото тя в момента не е държава, всичките тези мигранти сега нахуха къде? В Испания, Франция, Италия. Мисля, това да завърши. Отново да помоля, колеги, да покажем Гутериш от 2017-2018, едно след друго, защото човека все пак оглавява ОНЕ. И тук въпрос е, когато генералният секретар през 2017-та призовава щатите да спазват, макар и не директно, да спазват международните договори, през 2018-та отново ги призовава, а пък коалицията им се увеличила. Тогава за какви международни норми говорим изобщо и с какви очи Запада дори може да говори за Крим, за каквото и да било, при положение, че там имаше референдум, тук има бомби. А в Ирак имаше бомби. Въобще, какви международни норми, в какъв свят живеем, когато големите играчи, ето ги. Ми кос в ръцете на Москва да каже, че те нарушават международното право. Ето това са характеристиките, които дава Кремъл на позицията, която има в момента в Вашингтон, в Париж и в Лондон. Тереза Мей може би спасява за момента своето място като премиер, нали, на държавата, но в същото време във врата и диша Корбин, лидера на лейбористската партия. А той има съвсем различно становище от това, което Великобритания изразява чрез своя външен министър Джонсон. Аз мога да завърша с шега днешното предаване, но може би трябва да разследва Тереза Мей за връзки с Русия, а не Тръмп. Крайна сметка... Благодарение на нейния Скрипал, нали, скандал Скрипал, Путин получи рекордна победа. Сега... А защото го направи точно преди изборите. Да. Може би те не трябва да разследват дали няма някаква руска връзка. Така или иначе, всичките им действия обединяват обществото в Русия около Тръмп на практика. Независимо, че економическото положение, да кажем, на редовия гражданин в Русия не е това, което имаше само преди няколко години, поради цената на петрола. Но в момента той се качва, както и цената на алуминия се качва. Следствие на този удар, между друго. Осигуряват на Русия международни партньори. Оказва се, че тя не е в изолация. Или, да, дори държавите в Европейския съюз. Изолация. Примерно си, въпреки че Германия, тя предишните войни си мълчи и така. Там е тя не е ядрена сила, няма право, нали, на такава войска и така нататък. Виждаме, там е Китай, сложно. Иран, въобще големи държави. Турция се колебае между НАТО и Русия. След днешното изказване на Чавушоглу, който охлади и така амбициите на Макрон в това отношение, че ще разруши Съюза, т.е. възможно е сега да се даде някакъв пък стимул на Женева, след като целта беше да се елиминира Астана и Сочи, като, нали, място, където може да се постигне разбирателство за Сирия. Сега вече в Женева с всичките представители и участници мисля, че целият този конфликт в Сирия скоро няма да свърши. Но забележете едно какво каза Асад. За възстановяването на Сирия ще са необходими 400 милиарда долара и 10-15 години време. Битката е една също от вариантите всички тези играчи да участват в това възстановяване, да имат своята роля, своето влияние, а Франция и Англия са държавите, които са определили границите с Сайкс-Пико от 16-та година. Договорката точно на тези държави в Близкия изток. Сирия е стара колония на Франция. Тя винаги е имала там интерес. Въпросът е, че в момента личното ми мнение е, че Франция се надскача. Може би да, това с граница, може би не знам дали хората са, те затова изглеждат толкова странно границата. Да, правили в този регион, да, защото те са определени те са от бившите колониални сили. Нещо, което по-късно на Ялта е станало, но без такива прави линии. Да. В крайна сметка, сигурно някога ще има и Ялта, за да се разберат и да си поделят кой къде е, защото всичките тези държави, големите играчи там, имат достатъчно мощ да се противопоставят една на друга. Включително Израел.
Добре. Благодаря ви, госпожо Илиева, за това участие. Вие, уважаеми зрители, останете с програмата на телевизия Алфа. От мен, от името на цели екип, желая приятна вечер.